И така, здравейте, приятели! Започва, продължава, т.е. не започва, продължава Атласта. Страх ме е, бат Георги. Страх ме е. Страх ме наистина много. Какво ще се случи? Тази игра. О, не. Много сме тук. Хоп-хоп за моят джоб. Дай тук. Документ. Хоста, бе. Пазиш ли ги, бе? И, пазиш ли ги, бе? Пази го, бе, пази го, бе. Дръж го, дръж го. Е, избегам. Вижте. Пазачите на какво ниво са, е? Къде са, хуй, бе? Къде хуй, ме интересно. Я, хуй, бе. Къвто, бе? Бат Георги. Че да го гледаме тук. А, това с туалети. Ех, то тука лудия. Остава луд. Остава луд. Затваряй се. Защото искам... тука някакви авточасти, просто ти... Нема ли бритери, търся бритери. Бритери, търся малко аз. Ма не мога се кача тука горе. Много ме е страх, пичовен. Често викам. Тука бяхме... Па... Не, на тука не сме май. Тука ли са тия, дето гледат световното? Не. Чекай да си затворя вратата. Да не ме погне ония дебелия. А, така. Не, тука май бяхме. О, да, бяхме. Тука то разплъня Ченгел. Менгел. Отваряй я, батка. Батка на там. Ние трябва по-скоро да търсиме нещо. Тук няма на какво. Подземието няма какво да правим. На къде да тръгнем, бе? А, ето. Тук. О, тук се... Тук компитата работят. За какво работят обаче? Две бюра имам. Това работещия компютър. Батерии нема ли е? Пичове. Бритерии нещо, батерии така малко. Фото иде нещо захранващо камери има ли? Си затвориме тука. Тук сигурно този епизод само ще се лутаме. Правим. Тук ще влезнем, аз предполагам. А, ей, ти със световното първенство! И въпич утре! В други ден, в други ден! Готов ли си? Готов ли си? Дай гол! И така, стига ли гаване? Какво става, пичо, е? Вие кой отбор подкрепяте, бе? Бразилия, Аржентина, нещо, Холандия, кой подкрепяте? Ванката Перси ли подкрепяте? Ванио Перси, гол майстора. А, какво става тук? А, тук е, това са шкафовете, бе. Тук какво става, бе? Ново място. Тук какво има? Той епизод най-вероятно ще се лутаме, няма да има нещо много стар. Охо, картата, ес! Тук нещо, батерия ми трябва... Какви са тия ноутс? Нищо не пише в ноутс, документите. The Whistleblower. А, това е като това. Да. Добавката на играта DLC-то. И така. Ех, такъв модерен телевизор да е изпочупен. И то живее. Макстък! Поверим в ковита! Стой! Мале, сърцето! Сърцето! Сърцето, пичове! Само единствено сърцето, мога ви кажа.
Сърцето ми няма да издържи. Искам навънка, бе, не искам в тази клиника. Я, преклайм да Господ. Не знам какво това, ма... Я не тук. Така. Can look. Тука туалетните. Тука това, добре. Ето тук вече си влизаме. Окей. Okay. О, влезнахме. Така. Чингето, умрял ли си, бе? Че аз си затворя вратата за всеки случай. Аз съм примерен човек. Аз съм човек, разбирате ли, аз съм човек, който съм кодото... Колтурист човек. Кво штрака тук? О, тук да отвориме нещо. О, ще отвориме мейн дорс. Къв е то? Къв е то? Къв е то? Пич, не, не, не! Мали! Ситуацията стана... Да не ви казвам каква. Бързо! Бързо, крий се, бе! Крий се, бе! Дебел! Ще му откриваш ли, бе, дебел? И, дебел, тука съм, така съм! Така съм, така съм, дебел! О, отваря съседния шкаф и си отива! О, леле, добре, че се скрихме с това в този шкаф! Добре, че се скрихме! Добре, че и не излязохме тук! Ротиви се, вара, бе. Писнал я ти гледам тъпата мутра, бе. Така. Добре. Сега е време да излезем. Бързо, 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 бързо. Как е светкавицата, бе? Как е светкавицата? Секунда да разбера как е светкавицата беше. Графики, така, контроли. Май е... Не, стой. Стойте. Така. Значи то камкордър. Така. Night Vision F. Или е. Едно от двете. А, F. У. F, F. Има две бритери. Обаче като чувам звуците ми е много гадно. Ето на тук към подземията. Така, тук стана ситуацията, да не ви казвам каква. Интересно. Така, да. О, тук трябва да минем. И сега? А, документи. Добре, сега тук единствения ни шанс е насам да минем. Лошото е, че ме е страх. Тука се чува некъв... Лут. Ма както иде. Днеска за успокоение след Outlast-а ще снимам естествено на... това. Чакай се. Тук трябва да включа някакви газ, газови помпи с газ, нещо свързано. Добре, тук е заключено. Там. Уоооо! Чакайте, бе, да си сложа светлината. Фейсбук! И така, продължавам. А, тук му се отвори. С екстра. А, ето. Включвай, батка. Включвай, да не се разправяме. Ма сега ще дойдат сигурно лудите. От клиниката. За здравеопазване и култура. Не знам, пичове, ама на мен лично... Ми се струва, че сега някой ще ми дойде тука, ще ми изплаши. Ще стана... Ще падна от стола, аз ви казвам честно. Ще падна от стола от страх.
Така. Какво става само? Каква е тази страшна музика? Какво става? Фак! Нищо не виждам! Фак! Бягай ме! Бягай ме, бат Георги! Горе ме! Катвиста ме! Капето! Фустанава! Не! Какъв фейл, дами и господа! Какъв фейл! Точно включих ми двете помпи! Не мога да повярвам. Защо тук ме пускаш пак, бе? Бе, бат Георги, аз не си мисля, от кога ме пускаш, ба? О, пак имам две бритерии екстра. Оха, и така. Аз се чудя, що тази музика страшната се пуснала. А то, ето що. Това си пуснем са осветленията. Не, бе, няма какво име нагоре, бе, аз се връщи. Трябва поне да си имаме едно на ум. Така. Да, насам беше. Аз ще го направя бързо, защото знам, че тия лудите ще дойдат. О, някой пита, кой е там. Еми, пич, еми, аз съм така малко репортер човек и съм дошъл да докажа, че лудите си има добра страна. Нали, не знам колко е добра тази страна, ама ние си пускаме това. Добре. Сега насам е тук, сигурно пак то лудия ще дойде. Фък хим, само това мога да ви кажа. О, ето го, то влезна през вратата, го видях. Трябва да се скрием някъде. Трябва по най-бързия начин да ходим да се скрием някъде. Само го видим дали идва. Ох, тук някъде не. Само да не го срещна по пъта. Пиши ме познах от стола! Толкова ме беше страх! Останава, умирам в кофите ме! Девати, двоен фейл тази! Тази епизод сигурно сте се посмяли, ама просто като го видях просто... Тупка ми джаз много сърцето, леле. Леле, направо... Ми тупка ми сърцето, направо... Като го видях, директно си изнизах. И така, приятели, това смятам да бъде до тук. Следващия епизод ще се опитаме наново, защото в момента сърцето ми тупка, сигурно имам вече към 200 нещо пулса, стигнали се до 300. Знам, че се получават инфаркти и така нататък, простоти, ще трябва да викам линейки в нас. И сега, както няма никой, ще няма да мога сам да си вихна линейка и така. Заболяваме малко крака, не малко си ударих коленото, като паднах в ръба на бюрото, както и рок. И така, приятели, това смятам за този епизод и чао!